И вие трябва да добро... Не вие, вие сте административен ръководител на прокуратурата, не можете, но съответните прокурори да се занимават с този сепаратизъм. Това е глава първа на наказателния кодекс. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Божинко. Уважаеми господин Гешев, имате думата. Разбрах, че някакъв господин разбрах на някакъв отзад. Не знам за кое да ги остави на маска, ако са... Да не се измори да хване мускулна треска и затова... Благодаря, нямам нужда. Заплатата ми е изключително добра. Това са една съществена работа по отношение на сепаратизма. Сега ли намерихме друго да се занимава с тези? Те ще ни вземат държавата, гледате ли сега? Вие не разбирате? 1 милион, 3 милиона. Надявам се, че обективните журналисти, които наблюдават тук, ще отразят обективно това събитие. А не разчитам на тези, които така питат обич към прокуратурата, обективност, но беше забавно.